Любовта и животът са една приказка. С общо начало и преплетени пътища. Защото любовта е, която дарява живот. Любовта не е само миг от вечността. Тя е безгранична и вечна. Когато пътищата се преплитат, когато искате да задържите мига завинаги, подарете си семейство, създадено с любов, лицата греят от любов и обич. И нека в този ден започнете едно ново начало от вашия живот. Честит годеж и вечно щастие!